сите ќе отидат во Западна Европа и ќе зборуваат англиски, француски или германски или италијански, заради тоа што овде политичарите толку ќе ги изострат односите меѓу луѓето што сите ќе си отидат, а оние што ќе останат ќе си умрат овако на преговарачката маса, разговарајќи за идентитетот и за јазикот, потеклото на јазикот македонски или бугарски. Бог да чува, тоа е тоа. И както би казал Цветан Тодоров, тогава ќе дојдат варварите. Които и да се. Или ние ќе се трансформираме во варвари. Да. Или русите. Или русите. Што е полошо, или подобро варварите. Дайте да мислиме позитивни сценарии, за да можем да работим към тях. Хубавото е, че историчарите бързо се разбраха за 5 личности и между другото, то наистина двете държави могат да почнат с това. Да почетат цар Самуил, да почетат Свети Климент, Свети Наум, Кирил и Методий, да се случат тия процеси. Това е доброто начало. Тази историческа комисия за това е създадена. Не да казва кой е прав, кой е по-прав, или поне така си мисля аз, а за да каже как може две държави и две общества да намерят един разказ, който не е конфронтационен, с който и двете държави и общества да могат еднакво да припознават тези фигури и събития, без да има повод за конфронтация и за конфликт по този начин. Това е, може би, което трябва да се търси. Или поне така, като сме канили членове на историческата комисия към това, сме ги питали, така ли си го представите? Те са ни казали така. Ако нас са ни излъгали, сега и аз вас ви лъжа.